Предшественикът на EQ Магнит, държавното предприятие Магнит, е с 50 годишна история. В последните 18 години фабриката е част от международната група EQ. Ние сме всъщност първата международна придобивка на групата извън Швеция. Дружеството произвежда индуктивни компоненти в много широк диапазон от 1 вольт-ампер до 3 мегаволт-ампера, като това включва както изделия, които се монтират на платки, до големи трансформатори и дросели, които работят в подвижния състав в железопътната индустрия. В АК Магнит към момента работят над 370 човека, които са основно разпределени в 4 структурни производствени звена. 3 от тях се занимават с производството на индуктивни компоненти и са специфицирани в производството на компоненти с различен обхват електрически. Имаме също така и цех за електромеханични компоненти, така наречените релета. Като цяло, организацията ни е специфицирана в производството на изделия по дизайн на клиента. EQ Магнит е към днешна дата утвърден доставчик на повечето индустриални гиганти в производството на влакове, различни задвижвания за тях, силови инсталации, но също така и за продукти, които се влагат в областта на електрониката, телекомуникациите и, разбира се, най-различни други индустриални приложения. Имаме много трайни и така развиващи се връзки с клиенти в Япония. Наши изделия работят в Южна Америка, в Северна Америка, така че на практика в цял свят имаме наши клиенти. Изискванията на такива световно известни и големи компании развиват както бизнеса, както вложенията, така и персонала. В предприятието към днешна дата работят над 370 човека, както от града, така и имаме и служители, които пътуват от София, също така и от района на Своге и околните населени места. От София съм. Пътуваме с служебни бусове. Има си транспорт. От 2 години и половина работя в АК Магнит. Интересно ми, защото е разнообразно и приятно за работа. Заедно по принцип много дейности изпълняваме. Едното е играем футбол. Направили сме си отбор в завода, което ни стимулира ръководството ни, подава нужните средства. Организирани зала да може да правим тренировки. 2 пъти в седмично правим тренировки в завода. Бяхме на турнир в Перник от EQ Group, 3 завода по 2 отбора. Спечелихме първо и второ място. Ето ги тук купите, наградите, всичко е при нас. Хората много се стимулират и се сплотяват. Де-факто колектива става по-сплотен, като има такива игри и инициативи. Компанията предоставя възможности за кариерно развитие в рамките на завода, освен това в рамките на страната, тъй като сме част от шведската група EQ. Имаме представени още 2 завода в страната и в по-глобален мащаб имаме и други заводи, които оперират в различни точки на света. В този смисъл кариерното развитие на всеки човек, работещ в АК Магнит, се превръща в функция на неговия собствен потенциал. Нашето мото е We are reliable, което предполага надежност и сигурност. И мисля, че това е една от нашите основни и най-силни страни. Ние сме надежден и сигурен партньор, както за нашите клиенти, така и за колегите, с които работим. Основните ценности на компанията пряко отразяват скандинавската и в частност шведската култура. Смятам, че атмосферата в дружеството е изключително благоприятна за развитие на млади хора, които наистина имат интерес да работят и, развивайки себе си, да допринасят за развитието на компанията. Компаниите в България. Проект на JobsBG.